кръчето. Добре. Хубаво. Денис. Айде, моето момче. Настъпи отгоре. Ах, как избяга тази топка Палава. Избяга ли? Дай, сега не подай. С кръче, не с ръчички. Забравяме ръчичките. Айде ритни я, защо те е страх да я ритнеш? Айде. Давай, Косио. Айде. Настъпи я, внимателно я настъпи. И ми я подаваш. Точно така, браво. Сава. Айде, моето момче. Настъпи топката. Давай си пред, настъпи я. Внимателно. Викторе. И ми я подаваш. Така. Айде, Марто. Настъпи топката. Давай с кръчето. Хоп, и ми я подаваш. Добре. Айде, Котетеров. Добре. Браво, Котетеров. Теди. Айде, моето момче. Без ръчички. Стига с тези ръчички. С ръчички кой играе? Само вратаря, нали? Вие не сте вратари сега. Айде, Бобчо. След малко те играем. Хоп, и ми я подаваш. Без ръчичките, Боби. Добре. Айде, Никола. Настъпи топката. Лекичко, внимателно. Добре. И ми я подаваш. Браво. Айде, Стоиле. Айде, Стоилчо. Добре. Хайде, Йоане. Настъпи я хубаво. Добре. Ари, застани си там на мястото. Хайде, Ари. Викторе, затворете. Защо си мърдаш от място, Сава? Айде, Марто. Ръчичките, така. Добре. И ми подаваш. Браво. И сега нашата дама Дакота. Айде. Имам още една момиченца, обаче днес го няма. Добре.